Ден 18, No Ganja. Хора, днеска не е от най-слънчевите дни. Настроението ми е малко като времето. Леко сиво. Доста пъти днеска ми минава мисълта. Демоните се опитват да ме върнат в играта, но аз не се давам и не се предавам. Нямам така зверско настроение, като вчера, например, но очаквайте да има и такива дни. Всяко начало е трудно и тревата е готова да ти каже всичко, само и само да се върнеш към нея. Иначе общо взето се чувствам горе-долу добре. Имам страшни кошмари все още, не знам до кога ще продължават. Ръцете ми са потът по цял ден. Това ме изнерви адски много. Но поне не ме боли главата. Ако изключим факта с ръцете, не се изнервям почти за нищо. Чувствам се доста жив и щастлив, ако така мога да кажа. Ще има и такива дни, не може всички дни да са супер. Обаче искам да поговоря още нещо. Забелязвам супер много хейт от страна на това, защо въобще правя цялата тази работа. Защо просто не си спра и да не занимавам никой с моите работи. Първо, този канал съм ви казвал, че съм го направил, за да се държа лично аз мотивиран и отговорен. И ако освен това някой реши да спре и аз съм причината или поне мотивацията за което, ще съм повече от щастлив и искам да ви кажа, продължайте да задавате хейтерите такива въпроси, въобще не ми пука. Продължавам напред, няма да спра, докато виждам, че има хора, които искат помощ и съвети. И това е. Ще има сиви дни, ще има слънчеви дни, но то и без да пушим и да пушим, има лоши и хубави дни. Въпросът е да не се предаваме и да бутаме силно напред. И не забравяйте, стъпка по стъпка, ден след ден.